Днешната тема е закуска и ще си поговорим малко защо е важна тя и ще ви дам всъщност 7 причини, поради които да обърнете внимание на това дали закусвате и какво закусвате. От малки си знаем и може би сте чували, че закуската е нещо важно, че закуската трябва да изядеш сам, обяда да споделиш с приятел, а вечерята да я дадеш на някой. Сега има хиляди теории, има доказани, недоказани неща, има прекалено много информация, която обърква хората в последно време. А пък и много хора от забързания начин на живот, в който живеем, и от стресовата сутрин емоция, която има, бързане за работа, напрежение и какво ли още не, всъщност ние в един момент спираме да закусваме. Може би много от вас незнайно как, но в един момент са спряли да закусват. Не по собствено желание, просто така се е случило и така се е изградил някакъв навик от само себе си, поради ред други причини, които ние не осъзнаваме, но те всъщност ни влияят. Първата причина, поради която трябва да закусваме сутрин, това е, че ние вечерта сме спали, тялото си е изхабило запасите от микро- и макронутриенти. Все пак вечер, докато спим, ние също изгаряме някаква енергия, някакви калории и сутрин ставаме на нулата. И всъщност ние трябва да заредим нашата кола с бензин, ако мога така да кажа, за да може през деня да имаме достатъчно енергия за дългия работен или какъвто и да е ден, който ви предстои. Реално сутрин просто ние трябва да се презаредим с хранителни вещества, с енергия, с достатъчно количество фибри, витамини и вода. А не просто да изпием едно кафе, едно фрапе, да изпушим 2 цигари или пък да грабнем една баница от близката баничарница и тичайки към работа пътувайки да се натъпчем с нещо. И двата варианта не са добри. Тази баница няма почти никаква хранителна стойност. Тя просто е натъпкала вашия стомах с някаква храна и тялото си е взело супер много калории и енергия от въглехидратите, които има в нея. Варианта с кафето, примерно с захар, с мед, с мляко, е подобен, тъй като там пак имаме бърз въглехидрат, дори да не е баница, някакъв друг, който за кратко време ви дига така енергията. И пак няма никаква хранителна стойност. Ние просто залъгваме тялото си, като му даваме само енергия и нищо друго съществено и положително за закуска. Като цяло разбрахте, че едната от причините, поради които ние трябва да закусваме и то по-балансирано и питателна храна, това е енергията и всички необходими вещества на тялото, с които то да може да си извърши всички дейности, физически натоварвания и вътрешни процеси в организма, които постоянно ги има, използвайки храната, която му даваме сутрин. Втората причина да закусваме е това, че по този начин забързваме нашия метаболизъм. Много често срещам в последно време хората да ми казват, че метаболизмът им е много бавен и примерно имат проблем дори с ходенето до тоалетна, чувстват се подути и гладни и в същото време подути не се чувстват добре. Ами метаболизма, дами и господа, се забавя, когато ние го оставяме в режим на глад. А особено не закусвайки и примерно стоейки първите 2, 3, 4, дори 5 часа гладни след ставане, това е пагубно за вашия метаболизъм. Той се забавя все повече и повече по този начин. Така че, втората причина, поради която трябва да закусваме, е метаболизма. А кога трябва да закусваме? Ами горе-долу около 60 минути след като се събудим, вече трябва да почнем да закусваме. Или трябва да сме закусили. Горе-долу 1 час след ставане. Третата причина, поради която закусваме сутрин, е нашата кръвна захар. В зависимост от закуската, която ще подберем, зависи и на кръвната захар, която всъщност през целия ден ще имаме.
Ако закусим баница или нещо, което е най-вече въглехидратно и то бързо въглехидратно, кръвната захар много често ще ни се вдига рязко и ще спада рязко. И всъщност, когато падне много бързо, започва производство, свръхпроизводство на инсулин. И тогава изпадаме в един такъв момент, в който много често се казваме: ох, падна ми кръвната захар, падна ми кръвното, чакай сега си взема едно бомбонче, малко шоколад, малко вафла или още едно кафе с захар да изпия, вадим захарчета от чантата, пием само захарчета. Но всъщност то проблема е, че сме започнали деня зле. Така че е важно сутрешната ни храна да бъде така балансирана, че да има много фибри, бавни въглехидрати сложни, да има белтачини, да има водичка, да има витамини. За да може сутринта, всъщност това производство на инсулин, ако може да бъде в минимални граници. За да нямаме пикове и спадове през деня и да се чудим откъде да вземем нещо сладичко или соленичко, такова тестеничко. Следваща причина да закусваме сутрин е всъщност по този начин няма да преяждаме през деня и най-вече вечер преди лягане. Закусвайки, започвайки да се храните в първите часове на деня и давайки достатъчно, качествена храна, просто до вечерта това тяло вече ще е нахранено и няма да треперите от глад след работа и да се натъпчете с всичко възможно, което видите и реално да изядеме закуската, обяда и вечерта. Защото и това ми се е случвало и сигурна съм, че много хора и в момента им се случва. Това е изключително грешно, тотална щета за здравето на нашето тяло. Така че, закусвайки, ще предотвратим преяждането вечер. Разбира се, трябва да имаме и обяд, пък ако имате и междинни хапвания от ядки плодове, млека, сирене, разни други вкусни неща и по-така здравословни, наистина вечерята въобще няма да ви е никакъв проблем да си хапнете нещо леко, една салата, яйца, риба или супа или кисело мляко с нещо. Пробвайте го и този вариант, просто си подарете един добър старт на тялото сутрин. И наблюдавайте, да кажем 10 дни, как ще се чувства тялото ви след това. Следваща важна причина е, закусвайки, ние ще намалим риска от редица здравословни проблеми, които могат, не задължително, но има вероятност и много често, за съжаление, се случват, макар че хората не отдават значение на причината липса на закуска, но много често хроничната умора, запека, сърдечно-съдови проблеми, кръвното налягане и други проблемчета могат да са причина вследствие на дълъг период, говоря година, 2, 3, зависимост вече от издръжливостта на вашето тяло, не давайки му закуска. В един момент знаете, че ние хората в себе си имаме всички видове, да кажем, болести и заболявания, които стоят някъде като едни затворени в клетки същества и може да е от стрес, може да е от разни панически разстройства и най-вече от изтощение на нашето тяло, чисто здравословно. В един момент, не дай си Боже, някога може някой от тези същества да се отключи и да се прояви. Затова ние по всякакъв начин и най-вече чрез хранене и подсилване на тялото си, ние трябва да осигурим една здрава, нормална, здравословна среда вътре в нас самите, в нашето тяло, нашите клетки, просто да се опитваме да ги подхранваме, да ги защитаваме, да ги пазим, да ги подсилваме. С храна, а не с силата на мисълта само. Това е много хубаво, но
повечето случаи изисква изключително много практика, а и аз не съм много сигурна дали само това е най-важното. Така че, закусвайки, човек ще дава достатъчно добра издръжливост, сила, имунитет на тялото си, за да може вследствие да няма в последствие някакви рискове от хронични заболявания. И последната причина за днес, според която трябва да закусваме, това е контрола на теглото. Когато закусваме неправилно или когато не закусваме, реално е много трудно да контролираме правилно теглото си и всъщност да го поддържаме в нормите, които ние желаем. Това се случва по ред причини, най-вече защото първо, не закусвайки сутрин, първо забавяме метаболизма, второ преяждаме по обяд или след обед или късно вечер, заради ниските нива на кръвна захар, подбираме кофти храна. Втория вариант е когато закусваме пък тестени неща, сладки неща, бързо въглехидратни храни, тогава захар, нали, кафе с захар, тогава пък, както и по-рано споменах, прекалено често ни пада и ни се вдига кръвната захар и по този начин пак не може да контролираме апетита и не може да контролираме храната, която всъщност трябва да приемаме през деня, ами си подбираме едни неща, които не са от съществено значение и не са важни за нашето тяло. Тоест, приемаме доста празни калории през деня, които просто бързо ни дават енергия, но ние всъщност дават ни енергия, но ние не ходим цял ден да копаем на полето и не сме цял ден във фитнес или да танцуваме, за да може да изхабим тази енергия, която приемаме. Ами в повечето случаи хората сядат зад бюрото, един компютър или в магазина, седнали на стол или някакви такива по-леки движения се извършват, а в същото време сме хапнали доста празни калории, които започват да се трупат като мазнини. И всичко това се случва от лошия старт на деня. Не само от това, че не искаме да направим нещо. Много от хората вече са супер информирани от това какво е здравословно и какво не е здравословно. Значи, сигурно поне 90% от хората в света, както и вие, да кажем, че от всички храни, които видите, вие веднага се сещате или почти за всяко нещо ще дадете правилен отговор, кое е здравословно и кое не. Обаче в момента, в който ви е паднала кръвната захар и влезете в един магазин да си купите нещо и ще вземете, разбира се, първото най-добре ухаещо или най-добре изглеждащо, най-апетитно или нещо сладко или нещо тестеничко, такова пухкаво да си го натъпчем в устата и си казваме, айде сега ще го изям, само и само да ми дойде енергията, да се посъвзема малко, да ми се поправи главата, а пък от утре продължавам, ще гледам да си подбирам храната по-добре. Да, ама като на другия ден сме започнали пак с баница или с нищо и резултатите са едни и същи. Пак от нашите моментни състояния, в които изпадаме, пак всъщност правим грешния избор на храна. И по този начин по никакъв начин не може да си контролираме правилно теглото. Да даже става и по-лошо. Така че това са за момента първите причини, които мога да ви дам. Затова, моля, закусвайте. Има доста варианти и в интернет. Може да закусвате дори шейк Формула 1, който за мен лично е много бързо нещо, което просто разджурквам с един шейкър в малко вода или с малко мляко и си го пия дори и в движение. Сигурна съм, че това ми дава всички макро- и микронутриенти за едно хранене. Усвоява се супер бързо, не ми е тежко на стомаха и не ми е необходимо време да си го приготвя. Но има и други добри варианти, балансирани, в които просто трябва малко повече да се подготвите за тях в предния ден или когато пазарувате, да си правите списъци за пазар, но за това ще си говорим в някои от другите теми. Ако имате въпроси относно закуската, моля, задайте си ги под това видео.